Какво става, хора? Аз съм Vexus, тук с мен е Елмито и днеска правим една томбола за ранг админ в EnderPP. И томболата ще изтегла на 60 съба. Така че записвайте се. Ще има такова. Ще има един победител и ако ударим 60 съба до 15, ще има два ранка. Админ и SMS админ. Така че мисля, че е доста добре. Елми, ти какво мислиш? Супер. Супер. Нали? Мисля, че е доста добре. Така че записвайте се и сега ще ви разведа малко из хомовете, да видите какво ми представляват хомовете. Значи това ми е новия хом, защото стария ми изчезна като служиха World Border. Много саднах. Нали? Никой да не се съпва Vexus. Хубаво. Това ми е хома, тук горния етаж. За вас сънчо няма ли? Да, това ми е горния етаж, сега ще ви покажа другите хоми. Значи хом... Бърках малко. Хом... Пик... Това мисля, че е пигмен ферма. Но сега ще видим. Да, пигмен ферма. Тя е на баскетбол бал, брат. Ами те нали махнаха ресовете. И аз бях адната, но сега не съм. Няма нищо. Ще го преживея. След това е хом кур. Креативно. Да видим сега хом кур какъв е. Хом кур е пак някаква така база. Тя не помня на кой беше тази база. Но сега е на It's той си е ресна. Затова Home Tony, която ми в принцип базата там беше томболата и чеках ония пича да се я вземе, но на него не му стигна времето. Вика, че айтемите са безкрайни. Взема само един често всичко и чакам го да вземе. Сега следващия Homar. Това ми е арената. Ама съмнявам се Дантето да си ми е дал сейф рума. Не ми го е дал, така нямам permission. Но че това е една арена, е тук вътре се влиза и се прави нов поне за мен. Хом томбола, това трябва да го махна. Хом бик е то големия хом. Това е общо взето. Няма много хомови и такива работи. Ама бива за сега. Значи, записвайте се за томболата, тегля на 60 съба.